А? Трябва да го изкатерим. Чуваш? Нещо не ти е удобно, май вече. А? На задна гума. Еми, Да. за какво да си хабиш предната? Няма смисъл. Много те протанцуват, само обаче... Пускаш ли го, бе? Чуй, Боби. Другия път, бе. Айде още един път последен. Така е? Почиваш и последен път го качваш. И аз ще го кача още един път, ако искаш. И батко Стефане, вади въжетата направо да го закачаме това на буксирова енарди и това е. Там малко, защото минах близко до него и хванах това десно. Да. Ама...